Не разбирам, докторе. Как така аз мога да спася живота на Чарли? Разбира се, чу какво казах. Ти можеш да спаси живота на сина ми. Знам, че между вас двамата има съвместимост. Ева, разбирам, че бързаш Чарли да бъде опериран, но да се мисли, че между Томас и Чарли съществува тъка на съвместимост, ми се струва невъзможно. Напълно невъзможно. Бенхамин, вярваш ли в предчувствията? Аз съм сигурна. Намираме се в Йерусалим, градът на чудесата. Това е още една възможност. Ева, наистина сме в града на чудесата, но в случая с тъканата съвместимост не можем да мислим за чудеса. Сигурна съм, не ме питай защо, но начинът, по който Томас и Чарли се гледат, това, че се привързах един към друг, ме убеждава, че съществува съвместимост. Емоционалната съвместимост няма нищо общо с такива неща. Тук става въпрос за еднаква имунна структура. Подобно съвпадение би било 1 на 1000. Това се опитвам да кажа и аз. Защо да драматизираме? Тук в Израел има отлична банка донори. Моля ви, да не губим повече време. Томас, знам, че ти можеш да спасиш живота на сина ми. Сигурна съм и искам да го направиш. Не съм съгласен. Струва ми се неразумно. Моля ви, сигурна съм. И без това ще чакаме доста време, докато се намери донор. За какво да губим време тогава за излишни изследвания? Моля ви. Няма смисъл. Ще ви кажа какво ще направим. Ще вземем кръв от Томас и ще направим съответните изследвания. В същото време ще заявим донор от специализираната банка. В случай, че резултатите са отрицателни. Какво ще кажеш, Ева? Да, приемам. Благодаря. Трябва да имаме и съгласието на Томас. Да. Ще направя всичко, което поискаш, Ева. Моята кръв е и твоя. Съчувствам ти, момче. Попаднал си в ръцете на двама луди. Евроком представя Андрея Делбока в аржентинския сериен филм Черната перла. Сценарист Енрике Торес. В главните роли Габриел Корадо, Мария Роса Гайо. И с участието на Хенри Сака, Норберто Диас, Джино Рени, Мария Пия, Едуардо Сапак, Мили Стегман, Хорхе Делия и Сесилия Мареска в ролята на Рената. Thank you.
Режисьор Николас Дълбока. 64-ти епизод. Не е достатъчно. Това, което ми давате, не е достатъчно. За сега успях да намеря само толкова пари. Нали твърдите, че сте продали акциите си? Хайде, не ми казвайте, че сте платили толкова малко. Вече ви казах, че онзи, който ги купи от мен, замина за Израел. Когато се върне, ще имате останалите пари. И кога ще стане това? Скоро. Не знам, месец и половина. Не мога да чакам толкова. Тогава отрежете част от плата ми. Нямам с какво друго да платя. Добре. Ще почакам още малко. Питам се само... Агустин, кого искате да прикриете, като правите това? Това не ви засяга. Не ви засяга. Толкова пъти съм си мислила, че мога да преодолея всеки проблем в този живот. Да разруша всяка преграда. И изведнъж ще става нещо като това, което се случи на сина ми. И разбираш, че не си господар на Вселената. И че не можеш да направиш нищо друго, освен да повериш сина си в чужди ръце. В миг духът ти се затваря и започваш да изпитваш нужда от Господа. Да, от Господа. Разбираш, че без Него ти си едно нищо. Днес си по-сериозно от всякога. Личи ли си? Да, отдалеч. Проблеми с Джуниор ли? Не, не. Не с Джуниор. А с кого тогава? С никого. Не си заслужава да спомена името му. Сигурна ли си? Защото ако този негодник Джуниор ти е направил нещо, уверявам те... Прегледай сведението, Лориано. Какво е това? Доказателство, че е открадната част от продукцията. Какво? Точно така. В предприятието има крадци. Но това обвинение е много сериозно. Кражбата е сериозно нещо, Лориано. Още повече, когато се откраднете 40% от продукцията. Какво? 40%? Чарли не е мой син. Но и аз съм научил доста неща. Вече не мога да бъда същият, както преди. Защото сега знам кое наистина има значение. Нещата, които преди ме правиха щастлив, не са същите. Преди най-важното за мен беше да имам много пари, много жени, безброй авантюри и постоянно да говоря за тях. Исках всички да разберат кой съм аз. Но кой всъщност съм аз, Ева? Жалък глупак, който никога не е изпитвал любов, истинска любов. Нещастник, който е задоволявал единствено плътта си. Но това сега няма значение. Важното е, че аз те обичам, Ева. И искам и ти да изпиташ същото към мен. Участие на Патриция Кастел в ролята на Бланка, Вивиана Саес в ролята на Ана Мария и Алфредо Сема в ролята на Бенхамин.
Измами ме. Този кретен Карисомо ме измами. Не дей, не се притеснявай, Лауриано. Мисли само какво ще спечелиш, когато старата ти даде акциите си. Престани. Не разбираш ли, Хелен? Този нещастник ме е взел за глупак. Със своето смирено изражение той ми се е подигравал. Ей, какво? Когато ти станеш господар, ще го уволниш и готово. Откраднал е 40%. 40%, а на мен подхвърли жалки трохи. Хайде, стига. Престани да мислиш за работа. Сега е време за други неща. Какви неща? Кажи. Аз? Ти, леглото, това не ти ли говори нещо? Кажи. Да, говори ми, че си напълно побъркана. Побъркана. Ще се разкайваш. Глупак. Благодаря. Е, Джуниор? Ще ми кажеш ли за какво ме повика? Да. Най-напред исках да ти съобщя за откраднатата продукция. Липсват 40%. 40%? Да. Господи! Това много ли? Прекалено, Малвина. Джуниор, и как мислиш да го спреш? Да го спра ли? Не. Мислих дълго и не възнамерявам нищо да спирам. Виж, Джуниор, не разбирам много от бизнес. Знам само, че когато убират някого, не е хубаво или греша. В този случай наистина грешиш. Защото ако... Ако Нерта продължава да губи пари, няма да може да изплати ипотеката. И ако не може да го направи много скоро ние, Алварес Толедо, ще станем безспорни собственици на предприятието. Чудесно. А къде ще бъда аз тогава? Където пожелаеш. Защото ако това е вярно, братовчетка ти ще бъде разорена. И ти ще си възвърнеш годиника. Продължавай. Продължавай, харесва ми. След като разбием тази двойка, ти ще останеш с единия, а аз с останките от половинката му. Щом обичаш буклуците, това си е твой проблем. Има и още нещо. Какво? Мисля си, че щом те ни изневериха, ние би трябвало да им платим със същата монета. Не те разбирам. Не. Не. Много просто. Да платим на изневярата с изневяра. А... Да... Имаш предвид? Да им сложим рога. Какво ще кажеш? Само, че това няма да бъдат рога. Така ли? Да. Трябва най-напред да почакаме да си ги върнем. Така е. Но нищо не ни пречи да пробваме, нали? Да. Не ни пречи. Но за какво ми говориш? Дали казваше, че Лауриано е осмото чудо на света? Беше? Но сега, когато го познавам добре, разбирам, че за малко щях да сгреша. И да не ти хрумне да му дадеш акциите. Не и на този глупак. Внимавай какво говориш за племенника ми. Хайде, престани. Сама знаеш, че той е безличен човек. А и не може да му се има доверие. Какво искаш да кажеш с това? На твое място щях да го следя. Не може да се каже, че Лауриано е честен човек.
Кой е? Лауреано. Влез, скъпи. Влез. Точно си говорихме с Хелен за теб. Така ли? Да. Каза ми, че си глупак и че е по-добре да те отстраня от предприятието. Колко жалко. Точно сега, когато мислех да ти завещая своя дял приживе. Вече не знам какво да правя. Трябва да си помисля. И да не се водя от чувствата си. Така ли ще продължаваме? Как? Така, да се гледаме като двама непознати. Ти ме помоли да остана, Фернандо. Но вътрешно в себе си продължаваш да ме упрекваш. Знам го. Всъщност... Аз никога не те попитах какво си изпитвал към предишната си съпруга. Нито дали си обичал повече от мен. Защото вярвах, че е различно. Човек не обича повече или по-малко, по-силно или по-слабо. Винаги е различно, Фернандо. Ти обаче никога не ми прости за това, че не си първият. Не искам да говорим сега за това. Защото е така. Винаги е било така. Не се примири с това, че не си първият. Сега разбирам. Ти си още момченце. Не съм момченце и не ме интересува дали си се любила с друг. Не мога обаче да понеса, че си обичала друг. Защото ти си обичала еврейна. Така ли е? Днес трябва да излязат резултатите от моите изследвания. Да, знаеш ли за какво си мислех? За какво? Помниш ли, когато отидохме да заведем Чарли в училището и аз ти показах залата с пианото? Да. И как се казваше тази зала? Залата на дъждовните черви. Точно така. Чудесно. И защо е това странно име? Защото там провеждахме часовете по музика с една смахната и досадна преподавателка. Истински айсберг. И тъй като се отекчавахме... Благодаря. Ние се измъквахме една по една и се изплъзвахме като черви. Оттам дойде името на залата, а преподавателката оставаше да си пее сама. Защо си спомни сега за това? Защото... Там, в тази зала... Приятелката ми Перла и аз се заклехме да бъдем и двете майки на Чарли. А бащата? Да, бащата е бил буклук, нали? Не. Излъгахте. Всъщност бащата не беше буклук. Писмото ще бъде за... За Леля ми, Руселия. Но, господине, накарахте ме да напиша писма до сина ви Илия с дъщеря ви Малвина и майка ви. На цялото си семейство ли ще пишете? Не. Знаеш ли какво е Смералда? Вкъщи не съм много приказлив. И предпочитам да общувам така. Чрез писма. Чрез писма? Изглежда ни очакват изненади. Какво имаш предвид? Джуниор разговаря с господин Карисомо. Вероятно е заради кражбата.
Къде отивате, Лауриано? Лауриано, остави ни се, ми моля те. Не разбирам за какво говорите. Доктор Реститото, моля ви, слушайте ме. Нали вие сте шеф на лабораторията? Следователно трябва да контролирате производството, да или не? Да. Тогава ще ви попитам, ако са произведени 5, а в наличност има 3. Къде тогава са останалите 2? Слушате ли ме? Да, слушам. Въпросът ми е, липсват 2. Къде са? Ами аз... Ти, той... Не усъквайте, говорете. Аз не отговарям за производството, аз само... Какво правите с господин Карисово? Тук не измъчваме никого, Лауриано. Ами, аз познавам господин Карисово. Ей! Той е доста лабилен и вие го плашите. Аз ще говоря с него. Добре. Елате, господине. Да, добре. Да, извинете. Моля, Лауриано. Да. Ако си призная нещо, ще дойдете и ще ми кажете. Разбира се. Инфантилно. Инфантилно, Джуниор. Постъпили се като мълчугани в детска градина за кражби. И на мен ми е много забавно. Искам да разбера кой или кои са крадците. За да ги предадеш? Не, Данте. За да ги използвам. Не ме интересува дали ме крадат. Интересува ме да завладея това предприятие. Знаеш ли, говориш като истински бизнесмен. Така ли? Да, поздравявам те. И се гордея с теб. Добре. Така се действа. Впрочем, Джуниор, имам сериозен финансов проблем. Моля те да ми помогнеш и да ми вземеш малко пари, ако е възможно. Добре, няма проблем. Почакай. На заплата ще ти ги върна. Добре. Колко да пише? 10 хиляди. Колко каза? 10 хиляди. 10 хиляди. Ето. Проклет негодник! Предадохте ме! Другият беше, не бях аз. Той го направи, той... Но вие сте знаели. Знаели сте го. Не, какво можех да направя? Той ме заплаши. Господи, кажете ми какво количество стока отклонихте? Ами... 40. Какво? 40%. Мръсник, червей, ще ви унищожа. Не, моля ви, не искам да отивам в затвора, не дейте. Ще седнете на електрическия стол, предател такъв. Не. Спокойно. Успокойте се. Ако някой ви попита, вие нищо не знаете. Да. Не казвайте нищо на никого. Вие нищо не знаете. Да. А сега си вървете. Да. Ще направя това, което казвате. Да. Да. Този тип ще те погуби. Това е краят. Разбрали? Краят. Не, мисля, че... Всичко пропада, Лауриано. Всичко. Какво да направя? Кажи какво. Този проклетник Джуниор е разбрал всичко. И сега е срещу мен. И ти също си срещу мен. Срещу мен си. Защо говориш така? Как защо? Защото напълни с глупости главата на Леля ми. Не, ти ме пренебрегна, скъпи. И никоя жена не прощава това. Не, не съм те пренебрегнал. Само, че този проблем е като примка на шията ми. И ти го знаеш. Да, знам обаче и това, че мъжете носят панталони, за да показват, че са мъже. Ако искаш да те уважавам като мъж, дръж се като такъв. Какво искаш да кажеш?
този господин Карисомо е заплаха за нашите планове. Накарай го да млъкне. Да млъкне завинаги. Виждам, че разбираш. И това ме възбужда. Мога ли да те целуна? Леон, готови ли са резултатите? Да. И какво показват? Брат ми вече ти каза, че вероятността Томас да бъде тъканно съвместим е почти изключена. Значи не е. Така ли? Напротив. Брат ми винаги греши. Знаех си! Но това е чудо, докторе. А вие какво очаквахте? Намираме се в града на чудесата. Не плачи. Какво си мислеше, че мама ще те остави сам? Не. Как ще те оставя сам? Как ще те оставя, когато те обичам, Бебчо? Обичам те. Я да видим как се смееш. Хайде. Какво, миличък? Биберона ли искаш? Да, биберон. Ето. Но не плачи. Не обичам, когато си тъжен. Нали? Една усмивчица? Хайде една усмивчица. Знаеш ли? Мама иска да си весел. И татко също. Невероятно, докторе. Не мога да повярвам. Ева, като че ли го знаеш, и това ме изумява. Да. Аз също съм изумен. Застана също мнението на докторите. Каза, че съм съвместим и така се оказа. Да. Очевидно, има неща, които една майка знае повече от всяка наука. Така е, повече от всяка наука и от всеки баща. Естествено. Не разбрах какво казахте. Не се притеснявайте. Аз също. Госпожа Роселия, каква приятна изненада. Не бъдете лицемер и ме кажете, защо сте узурпирали това бюро? Лелю, вече ти обясних. За всичко е виновна Ева. Не бих казал, че е виновна, Малвина. Ева се е опитала да навлезе в бизнеса и... Не ме интересува. Още сега се махнете от тук. Успокойте се, госпожо. Напомням ви, че имам пълното право да стоя зад това бюро. Така ли? И кой го казва? Едно споразумение, което вие самата подписахте. Напомням ви, че ако не си върнете дълга, ние, Алварес Толедо, имаме право да останем тук и да пазим интересите си. Между другото, срокът изтича скоро. Ако не го изплатите, ние ставаме директно акционери. Проклетник! Жалък кретен! Лелю, моля те, успокой се. Вие сама подписахте документа, госпожо. Не разбирам сега защо ме обиждате. Ще ви унищожа! Лелю! И вас и всичките непочтени глупаци, Алварес Толедо! Кълна се! Ще ви унищожа! Добре, стига, Лелю! Как така стига? Престани! Остави ме на мира, Малвина! Добре, ела седни! Успокойте се, госпожо. И послушайте, Малвина. И се дръжте добре с мен, защото... Ако продължавате така, няма да можете да върнете дълга си. Още по-малко сега, когато сте жертва на една кражба. Кражба ли? Извличане на стока, госпожо. Господин Карисомо е замесен. Но не се притеснявайте, защото много скоро ще изпее всичко. Много съм любопитен обаче да знам кои са били негови съучастници. Това ме интересува.
синагога на болницата. Господи, дойдох да ти благодаря. Благодаря ти, че свети пътя на моя син. Благодаря ти, че ми даде възможност да го излекувам. Сега разбирам всичко. Разбирам защо ме изпрати в онази къща, в онова предприятие. Това е единственият начин да го спася. Благодаря ти, че ми даде възможност да открия добрината на Томас. Обещавам ти, че няма повече да се питам къде си. Няма дори да се оплаквам. Няма да наричам повече Ева глупачка. Може да е била всякаква, но е добра момиче. Прости ми. Исках да кажа, че ангел, да бъде волята ти. Амин. Помолих се на Бог за твоя живот. За моя живот? Да, за това, че си до сина ми. Сега всеки път, когато мислиш за Чарли, ще си спомняш за мен. И това ме прави щастлив. Знам, че звучи егоистично, но наистина ме прави щастлив. Не искаш ли да ти помогна да избършеш праха, пантерке? Я стига! Оставете ме на мира. Изрут! И без това съм бясна за това, че не бях вчера на училище. Защо се ядосваш? Ще отидеш днес? Не, изобщо няма да ходя. Няма повече да уча. Не, не, Ибути, не, не говори така. Напротив, ще говоря. Магарици, като мен, не заслужават да учат. Не, не, пантерке, не дей. Не се ядосвай. Не дей, мила. Ако няма да ходиш на училище, ще ти давам частни уроци в моята спалня. Я стига! Защо не вървите по дяволите? Вие сте мръсник, негодник. За какво се мислите? Ще ви науча аз. Мръсник! Ще ти кажа аз на теб. Добре, че звънецът ви спаси. Рухелио! Ибути! Едно цвете за теб. Колко мило. Но какво търсите тук? Как, какво? Каза ми, че няма да идваш повече на училище и наистина го направи. Затова дойдох, да те убедя да поразмислиш малко. Не прави глупости, Ибути. Кой е този тип, Ибути? Какво казахте? Малко уважение, глупако. Това е моят Рухелио. Всъщност, моят Рухелио не е. Това е всичко на всичко Рухелио. Този, който се увърта около теб. Един момент, нищо не увъртам, господине. Аз съм тенекиджия. Ето вижте. Аз също и монтьор, водопроводчик и бойджия. Така че ако имате нужда от нещо, вече знаете. Миличък, радвам се, че си полиглот. Водопроводчик, тенекиджия и бойджия. Нещастник. Добре, добре. Трябва да си почива. Красив е, нали? Да. Много е хубав. Като майка си. Къде е Ева? Отиде да пие нещо и да вземе някакво лекарство, защото е болеше главата. Горкичката. Представям си колко е напрегната. Да. Много е притеснена, но го прикрива.
Томас. Не й позволявай да го прикрива. Не, нека излее душата си. Да се освободи от страха, който тъй в себе си, нали? Да. Ева трябва да бъде много силна сега. Да, да, знам това, докторе. Искам да ви питам нещо за Чарли. Опасна ли е операцията, наистина? Всичко ще приключи добре. Успокоихте ме. Оставям ви. Добре. Господи, каква глупачка съм! Истинска глупачка! Защо? Защо се оставих да ме убедят? Защо? Ти не си виновна, Лелю. Тази натрапница Ева те убеди. Млъкни! Млъкни, глупако! Как можах да подпиша? Как можах да подпиша този документ? Този проклет документ? Защо? Защо допуснах Алварес Толедо да влязат в Нерта? По-скоро трябваше да затворя или да подпаля предприятието. Спокойно, Лелю, спокойно. Аз ще ги изхвърля. Ще ги изкарам с ритници оттам. Теб ще те изритам, ако не млъкнеш. Ясно ли ти е? Ана Мария, какво има? Господин Карисомо е мъртъв. Кой? Ева? Бенхамин? Как си? Искаш ли нещо? Не, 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 благодаря. Искам да говоря с теб. Добре. Но не тук. Ела с мен за малко. Добре. Хайде. Много съжалявам, че Карисомо е мъртъв. Но аз имам да ти казвам нещо важно, Ана. Пусни ме, Агустин. Няма за какво да си говорим след това, което направи. Ана, не разбираш ли? Направи го заради теб, за да те спася. За какво говориш? Шантажират ме, Ана. И трябва да платя, за да те избавя от затвора. За какво искаш да говорим? За чудесата. Не те разбирам. Виж, Ева, аз съм лекар. И знам какво значи тъканна съвместимост между двама души. Така че в случая с Томас ми се струва прекалена случайност. Не знам какво искаш да кажеш. Това, че между Томас и твоят син съществува тъканна съвместимост, за мен не е случайно. Пак не те разбирам. Томас и Чарли... Това е случайност, чиста случайност, пратена ни от Бога. Той е бащата, нали? Бащата ли? Какъв баща? Бащата на твоя син. Томас е бащата на твоето дете. Нали? Какво каза? Че това е прекалена случайност. И единственото обяснение е Томас да е баща на Чарли. Какво ти става, Бенхамин, да не си полудял? Томас баща на Чарли, моля те. Добре, Дева, успокой се. Не се ядосвай. Ядосвам се, защото между мен и Томас не е имало нищо. Трябва да вярваш повече в чудесата, щом като двамата са тъкано съвместими, значи е чудо и нищо повече. Чудо, за което ти предварително си знаела. Не разбирам защо продължаваш да настояваш. Благодаря ти за всичко, но това вече е прекалено. Не искам повече да ми говориш. Гледахте 64-ти епизод от аржентинския сериен филм «Черната перла».
представен от Евроком. Превод Екатерина Късметлийска. Текста четоха артистите Таня Димитрова, Даринка Митова, Адриана Андреева, Станислав Пищалов, Борис Чернев, Светозар Кокаланов. Тон режисьор Борис Георгиев. Режисьор на дублажа Добромир Чочов.